Момченце. Той излезе вънка да говори по телефона. Да. Той нямаме с теб. Кристиян ли? Да. Отиде по телефона да говори. Освен Вики, и тук ще го сложим, Кристо, нали? Добре, че Божидар не е в вечер. Радвайте се, вече ставате вече да смърди на преднозак. Там на зеленото пиче сме три момчета, които да след това Божидар в една стая. Бяха ли? Кой иска да е оператор да снима? Аз! Ето Емо, заповядай. Включена ти е камерата, снимай за... Кога ще играете боулинг? После като хапнете, нали? Това нали? Не, той си, аз съм го включил, той се снима. Не, от това. Не от това. Тук включване и изключване. В момента е включено, виж. Пише запис. Нали виждаш? Няма откъде се. Това клип ли е? Това е клип, да. Не е фотоапарат. Клип правиш в момента. Ако искаш да приближаваш, е с това. Наляво и надясно приближаваш, отдалечаваш. Виждаш? Аз искам да съм на мястото на Емил, обаче да съм заобиколен от толкова мъже. Аз съм направо богопомазан. Виж колко девойки. Чай, че малко почервенях след тези думи. Ама най-важната е срещу тебе. Нали? Госпожо, да кажете нещо. Не. Кажи! Кажи, честит рожден ден! Да. Айде да пием! За тортата. Кажете вие нещо за кажете. Аз съм оператор номер 1 в света. Джули, да кажеш нещо? Не. Много е вкусно. Джули, снимала те и така. Криси, да кажеш нещо? Госпожицата на дървени танци. Ето го и се учат. Ники, кажи здрасти. Здрасти. Чао. Я попирам.